фондацията най-много ми харесва. Най-вече подготвяме студентите за TOEFL, но и за Cambridge и други тестове. Имам голям късмет да работя с едни от най-интелигентни ученици в България, по моите наблюдения. И винаги се прекарваме много добре в курсовете и учим доста, разбира се. Винаги ме питат дали ми харесва България и отговора ми е как може да съм живял тук 21 година без да ми харесва. Разбира се, че ми харесва, много красива страна и доста обичам да пътувам из страната ви. Докато за българите, какво ме впечатлява е това, че сте много отворени, много обичате да забавлявате и да се виждате с приятели, контактни сте. И това е доста приятно за нашия информационен център. Това е доста голям и доста богат по материали. Също мястото, където се намира фондацията, е доста приятно. И съм чувал от учениците, че им харесват да дойдат тук и да учат тук, защото е приятна атмосфера и така нататък.